Здравейте хора! Това е възможно най-първи епизод на този подкаст, в който ще си говорим, добре да по-точно аз ще говоря, монолог ще си водя, за филмите, които съм гледал през 2020 година. Знам, че може би повечето хора въобще искат да забравят, че годината съществувала или се престорят, че не е съществувала, но факт е, тя съществува. Остана в историята и не само с лоши неща смея да твърдя, защото на всеки от нас поне нещо малко и хубаво му се случило, сигурен съм. Така че не трябва да се концентрираме върху голямото лошо, защото именно пандемията ни остави по домовете, нещо, което поне на мен лично не ми се беше случвало до сега, толкова много време да прекарам вкъщи и беше доста добре, доста хубаво. Също така много филми и сериали остава ти време просто да ги изгледаш, защото най-малкото единия час, който по принцип губиш в това да отидеш до работа, след това още един да се върнеш, това са 2 часа, което на ден ти спестявайки си от пътуване, може да гледаш един филм или няколко епизода на сериал, така че това беше нещо положително, например. И понеже стоянето вкъщи означава и една идея, може би при някои хора да било повече идеи, гледане на филми и сериали, затова реших пък за първи година, до този момент не съм правил подобно нещо, да събера абсолютно всички филми, които съм гледал, като това не се е случило, нали, сега да седна и да почна да си спомням януари какво съм гледал, не през цялата година съм си отбелязвал и затова казвам, че до момента не съм го правил и не знам дали всъщност бройката, която в момента се получи в крайна сметка е впечатляваща и по-скоро не. Ще разбера до година, ако отново запазя тенденцията да записвам и да рейтвам всичко, което гледам, за да може да се запази в крайна сметка. И между другото ще се радвам в социалните мрежи или където ви е удобно, може и в YouTube, да споделите вие колко филма сте изгледали през изминалите 12 месеца или ако си водите като мен по-надлежно списък или просто това, което се сетите на Прима Виста, защото наистина е интересно колко неща гледа човек. Преди да кажем между другото кои са моите, трябва да уточня, че не говоря само за филми, които си излезли през 2020 година, т.е. които са нови. В списъка фигурират много филми, които са стари, даже предимно са стари, честно казано, и тези от 2019 наделяват, което означава, че аз през миналата година не съм, през 2019 не съм имал чак такова време, защото съм пропуснал доста неща, но ето сега си ги наваксах, а има и дори по-старо от 2019. Ще започна изборяването с Fat Man, с Мел Гибсън, който е също от 2020 година, така че сравнително нов. Това е един коледен филм, който обаче не е то типичният коледен филм, защото в него дядо Коледа стреля, прави съмнителни сделки с военните, опитват се да го убият. Въобще доста наистина нетипичен, но на мен ми хареса, защото има някаква непредвидимост в сюжета, въпреки че има и предвидими моменти, разбира се, но има точно в точните моменти една непредвидимост, която мен в който да е филм, на каквато тематика да е, ми харесва, защото просто мразя в главата си да виждам какво ще се случи няколко минути по-напред и то наистина се случва. Искам да бъда изненадан. Следващия филм е The King of Staten Island с Пит Дейвидсън, който определено не е моят филм, защото не можах дори да доизгледам. Продължавам с Dreamland с Марго Роби, който определено си заслужава, най-малкото заради Маргото. Борат 2, с който филм Мария Бакалова направи своят гигантски пробив в Холивуд и според мен този пробив не е само нейна, а за всеки един български актьор, така че само може адмирации да има за това нещо. Ван Хелзинг от 2004 с Хю Джакман, попадна ми случайно по телевизията и реших да го загледам и от заглеждането премина в изглеждане, така че не си спомня дали някой съм го гледал, но вече сигурно мога да кажа, че съм. На следващото място идва Джентълмените с Матю Макконахи и Хю Грант. Също много добър филм. Те живеят в нощта от 2016 с Бен Афлек, който отново така по телевизията ми попадна и реших да изгледам. Не бременна с Барби Ферейра, която познавам от Еуфория
и Хейли Лу Ричардсън. Закрилникът 2 с Дензел Вашингтон, който между другото по принцип това е първият и за до момента единствен сиквел, който Вашингтон прави и мисля, че доста добре му се получило. Втори филм не е по-слаб от първи в никакъв случай. Наистина служава си. Project Power идва на следващото място с Джейми Фокс, за който Netflix похарчиха доста сериозни пари за да го осъществят. Не бих казал, че блести с някаква идея или актьорска игра, но става за убиване на време. Последната Коледа с Емилия Кларк и Хенри Голдинг идва на следващото място. Това е романтичен коледен филм, който хора мен много ми хареса. Гледах го през есента, не е много в тематиката с Коледа, но абсолютно точно непредвидимостта в този филм ме грабна. Емилия Кларк му гледаш и само гледаш. Това е. Бурни връзки, френски филм, за който малко по-късно ще кажа нещо. Няколко анимационни филмчета, защото човек няма как да не гледаш анимация. Това са Семейство Адамс, Шпионски бъркоти и Рапунцел и разбойникът. Невероятният живот на Енцо от 2019. Филм, който куче, живота му гледаш и ревеш, просто ясна е работата. Котка стената, който е български филм. Последният повелител на въздуха от 2010. Новите ангели на Чарли, Black and Blue, Кома, който е руски. To All the Boys PC Still Love You, който е втория от поредицата, като мисля, че който трябва да са 3 реално и мисля, че поне този е по-слаб от първия, надявам се третия да не е по-слаб от втория, ще видим. Bloodshot с Вин Дизел, конфиденциално Спенсър с Марк и Марк, Уолбърг, The Old Guard, Чарлиз Терон, The Hate You Gave, Зубрачките, Капоне, Extraction, Филаделфия от 93-та филма с Том Ханкс и Дензел Вашингтон. Ако не сте го гледали, препоръчвам да се изгледа този филм. Фатално затишие отново с Матю Маконахи и Ан Хатауей. Хищни птици с Марго Роби. Хариет 1917, Болка и величие, Джоджо Зайка, Лоши момчета за винаги, Паразит, Бомба със закъснител, Добрата лъжа, I was, I am, I will be, който също изгледах по телевизията, не си спомням обаче, не можах да намеря български му превод как беше. Това е немски филм по принцип. Вади ножовете, Събирач на трупове и В коледен капан. Като сега остана и няколко документални филма, които тази година успях да изгледам. Това са Да станеш Уорън Бъфет, Създателката, За кръв в Силициевата долина, След истината, Дезинформация и цената на фалшивите новини, Схемата, Хюстън имаме проблем и продуцирането от Леонардо Ди Каприо филм Лед върху огън. И така, като тегля чертата и направя плюсчетата, се оказва, че съм изгледал всичко на всичко 50 филма. Пак казвам, не знам дали това е впечатляващо или не. Ще ми бъде интересно да кажете ви колко сте успели през миналата година. Сега ще се спра на 3, които бих изтъкнал, които ми направиха по-така силно впечатление, които бих препоръчал от тези, които съм гледал. Първият е Лед върху огън, което означава, че започва малко отзад напред, за документален филм, защото това е филм, който по един много ясен, дори на моменти плашещ начин, показва как планетата ни загива. Нещо, което знаем, говори се по новините, много учени казват глобално затопляне, ледовете се топият, замърсяване, нали, за един омагиосен кръг от все негативна информация, което обаче сякаш просто се пуска като някаква музика на заден фон и не съм сигурен, че много адекватно се действа и се правят, се взимат мерки срещу това нещо. И филмът, който Леонардо е продуцирал, всъщност по много хубав начин показва как превръщаме Земята в една тенджер под налягане и искаме самия се сварим в нея. Следващия филм е Паразит, филм, който спечели Оскар и аз го изгледах няколко
седмици преди Оскарите, защото исках, както всяка година, да съм изгледал абсолютно всички номинирани филми преди церемонията. Преди него да си го пусна, бях леко резервиран, признавам си, защото това е първият южнокорейски филм, който гледам и не знаех дали език ще ми хареса, дали няма ми развали, дори ако ще те кеф от гледането, но в крайна сметка, след като го изгледах, аз си казах, не, това е филма, който трябва да спечели Оскар. Даже след това, като си пусках филм с английско аудио, ми беше странно, ще говорят на английски, а на корейски, така че ако не сте го гледали, то много се шумя около този филм, задължително си го пуснете, защото е просто пръскате главата. Като трети избор, понеже не можах да откроя кой трябва да е на трето място, ще кажа 3 филма. Това е Невероятният живот на Енцо, защото това е просто филм с куче за неговия живот и една абсолютно работеща схема за това как когато се направи правилно, ти няма как да направиш нещо друго, освен да ревеш на този филм. И включвам го може би на трето място, точно защото ми е повлиял по някакъв начин емоционално, а не защото е нещо много оригинално. На трето място с Енцо ще си разделят също така Кома. Това е руски филм, който е еквивалент, да го наречем, или руската версия на Генезис. Само че, за разлика от Генезис, тук нещата не се развиват в сънищата на хората, докато те си спаднали в кома. Нали, горе-долу сходен сюжет, но честно казано, братята руснаци много ме впечатлиха с визуалните ефекти, въобще замисъла на целия филм, че и актьорската игра, наистина останах впечатлен. И на трето място е Вади ножовете, защото просто и сценарий, и начина за снимане, сюжет, абсолютно всичко беше много добро в този филм, а и просто гледаш Даниел Крейг и Ана де Армас и нищо повече не ти трябва. Този, който със сигурност съветвам да не си губите времето, е Бурни връзки. Това е френски филм и всеки, който по принцип преди това се е сблъсквал, или да не е сблъсквал, докосвал до френско кино или европейско кино, знае, че по принцип и френското и европейското са малко по-специфични. Не това, което сме свикнали да гледаме по кината и по телевизията, нали, американските пуканки, няма нищо общо. И този филм мен лично не ми хареса, защото аз не харесвам филми, в които почти нищо не се случва и за мен в този почти нищо не се случваше, само безмислена на моменти голота, някакъв секс и просто не е моят филм. Така че ако не си падате и вие по филм, в които нищо не се случва или нещата се случват много бавно, по-добре го пропуснете. И Новите ангели на Чарли, който според мен изкърти тъпометъра, защото почти всяка идея, която се бяха опитали да прокарат с този филм, за мен не се получи, не стоеше добре, въобще загуба на време и пари, поне за мен. Актьор, който бих изтъкнал от всички филми, това определено е Даниел Крейг. Да, той не е някакво откритие, но просто ми харесва, защото аз в този момент винаги като го видя, аз виждам в него Джеймс Бонд. И в Вади ножовете с играта си, всяко едно малко действие, мимика, жест и южняшки акцент, който докарваше, той просто излизаше от образа на Джеймс Бонд, в който аз винаги съм свикнал да го виждам и свързвам с него. И за мен всеки път, когато актьор успее да направи подобно нещо, си заслужава да бъде адмириран за това нещо и поздравен. И за мен много ми хареса. За актриса Ана де Армас ще кажа, защото отново Вади ножовете беше първи филм, който гледам с нейно участието, пък взе, че тя е една от главните роли, но просто много добре се справи с ролята и тя има от онзи тип излъчване, в които просто седиш, гледаш, мигаш, понякога дори забравяш, че мигаш и знаеш, че вече без да направим нещо си извадил членска карта за фен клуба и това е положението. Това беше за първи епизод на Cinema Mess. Надявам се, че ви е било интересно. Ако някой от изборените филми ви е заинтригувал и не сте го гледали, не се свенете да му дадете шанс, защото само чрез опитване на нови неща човек си разширява кръгозора. Следващия епизод смятам да бъде посветен на сериалите, които
успях да изгледам. Там бройката със сигурност няма да е толкова голяма. Най-малкото, защото един сериал отнема доста повече време да бъде изгледан, отколкото един филм, но ще видим какво ще се получи. Това е. До скоро!